Здравейте, хора! Аз съм Фенат и в днешния туториал ще направим ревю на половина Holographic Displays, който, нали, доста помага за всеки сервер и много от вас искаха да има на него туториал. Можете да слагате добре картинки на него, както също можете да слагате ето тези неща във въздуха. Има доста опции. Сега ще ви покажа. Тук виждате, има плеер, тук името да ви изписва, онлайн хората, максимум играчите, в кой свят сте, където и всичките можете да ги имате. Само де някои от тях изискват допълнителни плъни, тук долу си пише. Тук това иска протоколип. V3.20+, това иска пингър и така. Общо взето, тук си теглите версията, която искате, има го, нали, за 1.8. И да, съм го сложил. Папката плагин, само да пуснем Minecraft. Така. И сървърът. Аз ще ви покажа как да слагате табели, в смисъл не табели, ами неща във въздуха. И такива неща пък за другите можете да си видите в интернет. Това е най-важното и сигурно Direct Connect. Как да влеземе? И да. Така, най-важното е, мисъл, заставате където искате да е сама табела. Пишете HD Create Test. Сега, ето това ще ви излезе. По-късно ще ви покажа как да махнете това. Но сега пишете HD Edit Test. Тук имате Add Line, Remove Line, Set Line. Това е да добавите, да премахнете, да сетнете, примерно, да сетнеме това, да не е това, ами да пише едно. Мисъл, да. Insert line, да инсъртнеме между редовете. Read text. Това е да прочете. Read image и info и това, името на командата. Така. Сега пишеме HD Adline, за да видите как се добавя HD Adline. Примерно пишеме, може да се използват цветове, този символ и всички възможни цветове. Това е холограма за тест. Аз съм написал GD вместо HD. Така. HD Adline, името на холограмата. Това е холограма за тест. Сега, ако искате да премахнете, пишете HD Remove Line Test 1. И виждате, че се махна. Обаче, сега не ни дава да го махнеме, защото има само един ред. А ако искаме да го махнеме, трябва да стриме цялата холограма и пише HD Delete името. Ако искаме да сменим това много бързо, пишеме HD set line test, нали, името на холограмата, първия ред и виждате как се промени. После HD info test, виждате, има само един ред, който е това. Тук наклонен на HD Help и си виждате всички команди. Ако искате тази холограма да преместите, ето тук пишете HD Move Here, името на холограмата, т.е. тест, и вече имате холограма. Виждате, ако искате, примерно тук има 10 холограми, в смисъл не холограми, не 10. Ами, не знаете името на тази холограма, пишете HD Near на два блока от нас, има
холограма тест. Ето и координатите. Тук копи HD телепорт и се портвате при холограмата. Edit, Create и това. Общо взето, това е от самия плагин, който е доста лесен за използване, доста помага. Тук пермишените. Мисля, че само опнатите ще ги използват. Тук са самите команди. Но по-лесно ги видите от наклонен HD Help. Animations. Виждате цветовете. Тук има различни неща, които можете да си прочетете. API. Това тук не ви трябва. Variables ви трябва. Symbols. Виждате, примерно, слагаме ето това. Их са в скобите, чайте сега. Къде е нашата холограма? HD Adline. Тест. Е така. И виждате какво се получава. Доста е яко. Ето тук ги има. Можете да имате различни неща. Така, това са доста тънки линии. Да, това са общо взето линиите. Можете да дадвате някакви точки. И така, по-тъмни. И общо взето мисля това да от самия плагин, който е доста интересен. И ще послужи за всеки сервер. Така че, надявам се клипа да ви е харесал. Моля, харесайте, ако е така. Коментирайте, напишете в коментарите кой да бъде следващия плагин, на който искате туториал. Аз бях Фенат и да, до скоро.